При нас здравейте, казваме на доктор Валентин Павлов, стоматолог. Ще ни разкаже повече за новия проект, който е много интересен проект, наистина със социална насоченост към нашите родители, за по-качествен живот. Абсолютно. Благодаря за поканата първо. Искам да кажа, че този проект наистина е уникален по своята същност и неговата уникалност мога да кажа, че тя се състои в три неща. Първото е, че за първи път нещо такова се случва в България. Второто нещо е, че ние успяхме да привлечем като партньори фирмата производител на импланти, световно известни, както и една българска фирма, дилър на дентални продукти и разбира се нашата клиника. И най-важното нещо от този проект е, че той е насочен към нашите родители. Към нашите родители. Към хората, които цял живот са се грижили за нас, грижили се за себе си, за своето здраве, но в един момент идва момента, в който те остават без зъби. Какво точно представлява проекта, да ни обясните? Значи, проектът е насочен към пациентите, които са тотално обеззъбени, т.е. нямат нито един зъб в устата, било то на едната или на двете челюсти. За протези ли говорим? За протези, да. Защото казахте импланти, дори виждам тук. Сега ще уточня точно каква е връзката между имплантите и протезите. Или предстоящо такова обеззъбяване. Тъй като аз съм работещ зъболекар, непрекъснато срещам с пациентите и когато трябва да съобщим новината, че за жалост нито един от тези зъби, които ние виждаме в устата или някакви корени си изостанали, трябва да бъдат извадени, тогава вече пациента се затваря в себе си. Всички сме били свидетели на близки, познати, дори нашите родители, които винаги си намират работа по време на вечерата, по време на обяда. Т.е. в този момент трябва да отидат, защото неудобството от подвижността на протезата, т.е. тя се движи непрекъснато, дори и при говор, колкото и добре да е направена, това се случва. И за това ние обърнахме внимание именно към тези хора, при които задържането на протезата е изключително трудно. Трудно, така. По какъвто и начин да е направена, с каквито и материали съвременни, но тя е подвижна. Цяла долна протеза. Световен проблем. И за това ние успяхме да договорим, за да се стабилизира тази протеза с фирмата партньор, да повишим качеството на живот на минимум 100 пациенти. Какво значи това? Те ще имат протеза, но тя ще бъде стабилизирана с различен брой импланти. По специфичен начин. Дали ще бъдат 2, 4 или 6, това всичко зависи от челюстта, дали е долна или горна, и от състоянието на коста. Тоест това е връзката между имплантите и протезата. Точно така. А как се преценява на колко места да бъде стабилизирана? Чрез преглед, предполагам, който да покаже необходимостта. Значи задължително ние ще направим по проекта, това е предвидено, минимум 1000 прегледи на пациенти. Те стартираха от 1 февруари и нещо бива за първи път, че и първите пациенти вече, които са одобрени по тази програма, започват да се осъществява. Какви са изискванията, за да знаят хората как могат да кандидатстват? Изискванията са строго определени. Значи първата крачка е пациента да си запише час, съответно за преглед. На този преглед, който е абсолютно безплатен, ще получи пълна информация за състоянието на коста, за състоянието на зъбите, ако има такива, дали те ще бъдат завадени, и съответно ще бъде насочен за първото клинично рентгеново изследване, това е панорамна рентгенова снимка. Ако пациента носи със себе си при прегледа такава снимка, не се налага да се прави нова. Ако не носи, се насочва съответно да направи снимка, когато и където пожелае. Въпросът е ние да видим, защото импланта на практика, аз нося не случайно тези модели, той се поставя в коста. За да имаме успеваемост, трябва да имаме добра кост. За жалост, пациентите, които са загубили своите зъби, разбира се, коста не е в идеалния вариант. Изискване е да бъде здрава самата кост. А може ли да се изгради кост, ако все пак има наченки на някаква здрава кост, част от нея обаче не е толкова добре? Принципно може, но в този проект не предвиждаме пациенти, които да изграждаме кост. Тъй като това е една по-сложна хирургична интервенция и на практика, имайки предвид и възрастта на пациентите, че говорим, няма ограничение във възрастта, но все пак, имайки предвид, че това са пациенти над 60 години, които могат да имат и някакви общи здравословни проблеми. Второто нещо, което е също много важно по критериите, е общото състояние на пациента. Тоест, дали пациента
има сърдечни проблеми, дали има диабет. Изключително важно нещо е пациентите да няма кръвна захар, повишена кръвна захар. Ако тази кръвна захар е в рамките на нормата, нямаме притеснение. А защо? Какъв е проблемът с кръвната захар? Ами вижте, кръвната захар е едно от противопоказанията. Знаете, че кръвната захар, повишената, т.е. диабета, вреди на всичко. Като започнем от до очи, бял дроб и така нататък, всъщност коста на практика при тези хора е на езика на зъболекара не е подходяща за поставяне на импланти. А кажете ми, пациентите заплащат ли нещо за имплантите, които биват поставени в устата за стабилизиране на протезата? Пациентите, да. Благодаря за този въпрос, защото има неяснота. Пациентите, имплантите, които ще поставим на пациентите, са абсолютно безплатни. Пациент има ангажимент единствено към изследванията. Това е панорамната рентгенова снимка, клиничната картина, която може да си направи или през личния лекар, или както той пожелае, и самата протезна конструкция. И тук ще кажа, че ако пациента има нова протезна конструкция, която е добре направена, няма необходимост да правим нова протеза. Тоест ние може да използваме тази протеза. Елементите, които ще се поставят в тази протеза, но в сравнение с реалното заплащане, ако пациента се появи при нас извън програмата и това, което той трябва да доплати само за елементите, е изключително минимално. Да. Значи, и тази програма е с капацитет 1000 пациента, така ли? Тя е с капацитет 1000 пациенти, които ние трябва да прегледаме, и от тези 1000 пациенти ще бъдат поставени импланти на 100. Но ние имаме амбицията тя да не е краткосрочен проект. Ние имаме амбицията тази програма да продължи в следващата година. И тук искам да кажа, колкото и тривиално да звучи, ние се борим в посока да подобрим качеството на живота, тъй като за жалост в България здравеопазването боледува. Това го знаем всички. За жалост в България стоматологичното здравеопазване не е мръднало повече от 10 години. И с тези проекти, с наша инициатива и на други колеги, можем да подобрим качеството си на живот. И това да бъде една дългосрочна инициатива. Дай Боже да успеем да продължим това нещо и в годините напред. А нали да говорим само за хора от София, защото повечето наши зрители решават, че това е само и единствено за София и тук може единствено да се възползват хора, които живеят в столицата. Телефона, на който могат пациенти от цялата страна да записват, той е обявен в сайта. От всякъде могат да се запишат пациентите част. Могат да получат дори минимална информация на този телефон. Все пак на телефона стоят администратори, които не могат да отговорят на клинични въпроси, защото се задават и такива. Имайте предвид, че до момента, от 1 февруари стартира програмата, до момента, до края на годината. Нека да не се притесняват. Няма да върнем нито един пациент, няма да изпуснат срока за прегледа. Ако има, както има и желание и интерес, ние ще преговаряме наново с немската фирма, за да можем евентуално да увеличим и този обем. Обем от работа. Аз ви предлагам да направим следното. Ще пуснем телефонът, на който пациенти, наши зрители могат да се свързват с вас и с клиниката. За повече информация ние също ще даваме такава. Значи това е телефон, който е само за този проект. Той работи и събота и неделя. Той не е на клиниката. Има човек, който поема информацията, адекватно дава часовете, за да няма напрежение, защото в първите дни, дори и сега, имаше огромно търсене на часове. В момента мисля, че се дават часове след края на май или нещо от сорта. Не мога да бъда категоричен. Важното е, че програмата продължава до края на годината. Програмата абсолютно продължава. Другото нещо, което ние сме заложили в тази програма, е обучение към пациентите. Тоест на някои от тях, които по една или друга причина не могат да им бъдат поставени, ние ще ги обучим какво трябва да правят, как да поддържат своите протезни конструкции. Пък тези, които ще възползват, какво трябва да правят след като им поставим имплантите на практика. Така че той не е един проект, който е свързан само с един преглед, поставяне на импланти и приключване на нашата работа до тук. Няма такова нещо. Ние имаме ангажимент към пациентите и да ги проследим. На всеки пациент се прави електронно досие, на всеки пациент... Той влиза във вашата програма и вече може да следите състоянието. Много ви благодаря за това участие. Аз се нещо извиняй на доктор Павлов, че госпожа Мила Димчева ви благодари за съвети да вика хупва по улиците, така, защото Варна времето е много хубаво. Ще даваме телефон за връзка. Скорошно оздравяване на доктор Павлова. Съжалявам, че не се видяхме сега, но ще се видим в друг ден. Благодаря, надявам се да се видим пак. Да, ще се видим. Добре, продължаваме сега с една опасно